Пловдив стана Европейска столица на културата на 12 януари 2019 година с пищна церемония на стойност 2 милиона и 200 хиляди лева. Само седмица след това прокуратурата в града образува проверка за неправомерно изразходване на средства. Повод за това не беше съмнителното качество на пищната церемония, а факта, че минута от програмата струваше на данъкоплатците 36 хиляди лева. Срокът на проверката беше удължаван няколко пъти. Нарушения откриха само от агенцията Държавен финансов контрол. Оттам провериха 13 обществени поръчки и 43 договора за откриващото събитие на обща стойност от 3 милиона и 198 хиляди лева. Бяха открити 7 нарушения при сключването на договорите за обществени поръчки за церемонията. Още с издигането на сцената за откриващото събитие, пловдивчания сравниха с Вавилонската кула. С името сякаш дойде и разделението. Българите мислят, че излишно харчим за помпозни неща. Изглежда разкошно. Помпозно много, но ефектът почти слаб. Аз не знам наистина дали ако бяха похарчени по-малко пари, хората щяха да бъдат по-доволни. Да, помпозно беше. Това е задачата на откриващото събитие на всяка европейска столица на културата. Заедно с Пловдив, италианската Матера беше втория домакин на Европейска столица на културата 2019-та. Въпреки че Италия отдели в пъти повече средства за събития през годината, откриващата им церемония впечатли със скромност. А междувременно в България стана ясно, че голяма част от ангажиментите, с които Пловдив спечели титулата, няма да бъдат изпълнени, като това да бъде изградена сцена за държавната опера в града. Пловдивската опера гастролира в собствения си град. Реконструкцията на концертната зала в града е само един от няколкото неизпълнени проекти на Пловдив 2019. Ние четиримата от тъй наречената гражданска кохота, част от инициаторите на проекта, напуснахме в знак с несъгласие с провежданата политика от еднолична. Много неща, които бяха сложени в нашата кандидатура и заради което ние спечелихме, са болезнени неща, като операта, като тюневия склад, но не е важното. Всички питат защо не беше всичко готово на 1 януари. Да, защото всъщност не е целта на 1 януари всичко това, което е написано, да бъде готово, да му се сложи една панделка и да сме приключили с всичко. На проекта Европейска столица на културата беше освен създаването на проекти устойчиви за развитие, създаване и на културна инфраструктура за развитие на културата. Пловдив в това отношение не направи нищо, нито една сцена нова. Макар и бездомна, от сцената на античния театър в Пловдив, операта на града показа, че е на световно ниво. Закриващото събитие на Пловдив 2019, Европейска столица на културата, ще се проведе тук, в културния дом Борис Христов, където операта на Пловдив живее под наем. Събитието ще струва 50 000 лева или 50 пъти по-малко от откриващата церемония. Външни хора няма да се допускат. Нивото на управляващите. Това е тяхното отношение към културата. Те ми казват, а кой ходи на опера? Моя отговор е, ми, когато нашите прадеди правиха църкви и училища в България, грамотните бяха 3%. Ма те затова се правиха училища. И затова се прави опера. За да си избираме други управляващи.